Какво става, хора? Добре дошли в днешното видео. Днес ще направим рекап на световното. Както ви бях обещал в предния клип, ще разгледаме абсолютно всеки един опит. Какво сме планували с Кедрик, опънари, за вторичен опит и за последния опит. Така че ще разберете долу-горе тактиката ни. Back-to-back comparison, and here is previous podium finisher Emil Krastev of Bulgaria, 290 kilos for his opening squat. And he is not just a podium threat, believe me, he's a threat for the overall title. Posted some incredible numbers in training, but he has to do them on the platform. This is an indication what he's got on the day. He's ready. He's got a lot. Това беше първият ми опит на 290 кг опънър на клек. Като цяло загревките си не ги усещах особено добре, така както по принцип съм си клякал в залата над 300. Загревките не бяха много добри, но бяха окей. Аз знаех, че просто трябва да отворя с тия килограми с 290, за да може да се подсигурим, че третия ни опит е нещо над 312, нали, в най-ниската точка 312. Затова отворяхме с 290. 290 превид на платформата и спрямо загрявката. На загрявките беше прекалено топло, с прекалено много хора и съответно това може би ми рефлектираше това как се чувствам и ми пречеше да се фокусирам. След като излязах на платформата за 290, доста добре се чувствах, на платформата значително по-добре беше като цяло всичко, съответно този опит беше доста лесен и доста консервативен. От тук вече започнах да изграждам confidence, за да може да следващите опити малко по-агресивно да подходим и да стигнем до крайната точка, която бяхме намислили. Emil Krastev, 305 kilos. Sizable 15 kilo jump, still 2.5 kilos below his personal best. I think this might give us some kind of indication what kind of shape he's in. Is he in the 906 kind of shape? He might be. Така, това е втори опит на 305, тъй като скочихме 15 кг. Нещата доста добре се движиха по този опит. Доста също така консервативно. Този опит даже по-добре го усетях от първия. Както казах, набирах скорост, confidence, да може да натискам малко повече на втори и трети опит. Прямо скоростта и това как се усещах, Кедрик реши да скочи с 7 кг, защото в случая искахме просто да бъдем сигурни. Може би ще да клекна и 15, но по-скоро играхме по-сигурно. Но въпреки това аз бях и уверен за 15 за трети опит. Така че сложихме на третия опит 312, за да може да се подсигурим, че тотала, който аз ще направя до 8 от 9 опита, да бъде близо до 900 кг. Така че това беше основната идея, да не бъркаме никъде на клек и лежанката, тъй като това са ми движенията, в които ако нещо се обърка, много трудно бихме наваксали на мъртвата тяга. 0.5 kilos for Emil Krastev. And in terms of comparison, whether Gustav Hedlund and Brendan Petrie are close to their previous personal best, they're somewhat pacing. Whereas Emil looks like if he could hit this, he's going to start pulling away and put something up we've never seen from him before. Oh! I thought that had ground to a halt. He got it moving again. Is today the day? He's another lifter that's been on the podium so many times, never managed to get to the top step. That was a great squat. Третия ми опит на клека, първото нещо, което осъзнах, че съм направил, че в момента, в който изкарвах, лоста малко ми се шейкваше, т.е. на гърба не бях особено стабилен, когато излизах назад. И застанах по такъв начин с краката, в който беше доста широко, спрямо това как аз по принцип клякам. Може би да имаше 2-3 см разлика. Което това се отрази на спускането ми спрямо таза и коленете. И ставите ми генерално не бяха много стакнати. Съответно малко може би изправянето беше като knee cave, което съответно е събиране на коленете. Не бях особено стабилен, но пък имаше някакъв лек грайн, който не беше особено голям, но по-скоро бих казал, че оставях 2,5 кг резерв. Общо взето клека доста добре премина. На тренировка по-скоро бяхме сложили между 315-317 кг,
които ги клекнах и съответно бяха доста добре. Така че долу-горе рейнджа, в който ние трябваше да клекнем на световното, беше 312-317. Така че общо взето целта за момента беше изпълнена. 3 от 3 на клека, доста добре се чувствах и бях спокоен и съответно изпълнях нещата си спокойно. Все едно съм в залата. Преминаваме към лежанката. Първо, отново на warm-up ареята имах проблеми, тъй като нямаше никакъв лег драйв. С 3 чифта обувки, които бяха сменени, аз нямах никакъв лег драйв и съответно правях Ларсен. Буквално без крака, лежанка без крака. Последната ми загревка 212 се усещаше ужасно без крака. И опенър ни беше 225. Беше планувано 227 на лежанката, за да може да скочим между 235-237 за втори, но отворихме с 225 лежанка, тъй като не се усещах особено добре на загрявките си. By Emil Krastev. No major surprise that he's opening the heaviest. The real question is how far can he go? In training, he's gone very deep. And there's discussion, could he possibly take Jonathan Keiko's bench press world record? Usually that's Jonathan Keiko's. Yeah, absolutely. But he's done 232.5 and his training has gone really well since then. And today, Emil seems to be on another level. Така, спрямо първия опит. Първо, човека, който ми лифтофтваше, т.е. ми изкарваше щангата, първо не знаеше какво прави. Въпреки инструкциите, които му дарах, той изкарваше супер много от щангата, т.е. не ме изкарваше 5 кг, нали, колкото просто да понесе лоста и да ми го поднесе над гръдния кош. Той по-скоро прилагаше прекалено много сила, в което на мен ми се отразяваше и примерно аз трябваше да се боря на това да давам още повече сила, за да не дава толкова лоста напред. Въпреки това, 225, нали, усещаха се окей, но по-скоро това е много лека тежест, нали. Втори опит, мислехме го доста, щяхме да играем 237 или 235, но по-скоро добре, че играхме 235, тъй като не бях особено уверен точно заради лифтофа. Въпреки това, абсолютно всичко се усещаше окей. 10 kilo jump for Emil Krastev. 235 kilos. The world record stands at 245.5. Will it be a distraction though? Will it encourage him to overreach? If I'm honest, I think it might be, let's see how this moves. A 10 kilo jump and then an 11 kilo jump. Not usually something you'd see. Yeah, the world record is definitely not there today, but Yeah, I agree. lets out a bit of a sigh there. По този опит отново човека не ми изкара особено добре, но въпреки това му казах изобщо да не ми помага толкова много, което беше една идея малко по-подобрена версия на това спрямо първия опит. По-скоро тук решихме отново да не рискуваме и за да застана 6 от 6 опита да играем на 237, тъй като аз в зала имах последната седмица бях бутнал над 235 3 пъти през всеки един ден. Тоест, съответно, аз бях напълно уверен, дори един ден бутнах 240, които бях доста уверен за 240, бях се ги наумил толкова, но въпреки това играхме 237, тъй като 235 често имаше някакъв лег грайнд, който аз примерно по принцип не мога да грайня на лежанката, тъй като имам доста голяма арка. Хората, които имат прекалено къс range of motion, до голяма степен не могат да грайндят за лежанката. Това става въпрос. Така че сложихме 237 на трети опит. I'll keep an eye on the jury table. 237.5 for Emil Krastev. I think what she's saying is he heard a noise and thought it was the command. Wow. The way that moved, it looked like they could have loaded a little more, but his second attempt wasn't convincing. And I think it was the right move to make based off of what they had in front of them. Както каза Райан, в първия опит и втория не бяха особено добри, дали, по изпълнение. Говоря само за, нали, в момента само за втория опит. А както каза и Райан, тук в момента имах може би 2 до 5 кг повече, тъй като се наместих добре. Казах на човека изобщо почти да не пипа лоста
за трети път, нали, последния опит. Аз си изкарах по-голямата тежест сам, наместих се добре, така че това беше, може би, най-добрия ми трети опит на платформата за този ден. Затова и бих казал, че 2 до 5 кила може би щях да избутам, но както и да е смисъл, свършено е, но по-скоро бих казал, че от различни фактори малко загубех на лежанката и тази подготовка. Бенчвахме 6 пъти, искахме да променим малко повече лежанката, малко повече технически да се изпипат нещата, да паузирам повече, да синквам малко по-добре и общо взето от тази чистота доста добре ми се отрази като цяло на формата на лежанката, тъй като доста консистентно бутах килограми, които са над 230, говоря за седмична база, но пък съответно някои дни, в които пъшвахме повече, ми се отраждаваше на пикинга спрямо всеки един блок. На мокмита бутах лежанка 5 пъти в седмицата, тъй като имаше малко повече време за възстановяване между всяка една сесия. И затова може би бутнах 245,5 може би тогава, така че може би това са нещата, които ще променим в следващия път, в който в момента се подготвяме. За тягата първия опит и спрямо и загрявките, нали? Загрявките доста добре ги усещах. Доста добре се усещаха. Загрях последната ми тежест, която беше 305 или 307 кг, тъй като те бяха най-бързите. Просто дръпнах с лака и съответно те бяха горе, така че това ме придоби доста голяма увереност, която за опенъра ми 327, тъй като тук идеята беше почти да дърпам първи пред Густав и Питри, за да може да имам някакво време, в което да реализирам това какво трябва да направя спрямо тяхните тяги, тъй като те са по-силни от мен, на тягата говоря, и аз трябва или да повтарям техните тежести, или примерно така да бъде калкулиран опита, за да може да съм пред тях. Така че 327, първият опит. 327.5 for Emil Krastov of Bulgaria. Once he hits this, it'll bring his total to 877.5 and put him temporarily into first place if everybody should hit their firsts. However, Brandon Petrie, amongst the big three, is the biggest deadlifter. And then, of course, we have Carlos. Wow. Wow. Now, I've seen him do 345 in training, Brian. Така, за първия опит, доста лесни. Малко бях стъпал малко по-широко на първия опит, бях стъпал близо до тежестите, така че лоста, когато се събра, спрямо това аз като създавам напрежение в центъра, тежестите леко се събраха и съответно леко ми докоснаха обувките, затова и може би стартовата позиция изглеждаше малко оф и не се усещах окей, но въпреки това генерално се чувствах доста свеж, доста отпочинал, така да го кажа, и не бях особено напрегнат, особено за тягата, защото бях доста уверен за какви големи килограми мога да вдигна тук. Заявихме 345 за втори, тъй като третия опит го оставихме просто това число да се сложи, просто да победя. Нали, съответно, независимо колко е, 15, 20, 30 кг, нали, въпросът е да се скочи толкова, за да може да пробвам за първо място. Emil Krastov, 345 kilos in only his second attempt. But his opener flew. It was so fast. And he's looked in such great shape today. He will already be at 895 kilos. This could be his day. Oh my word. And I tell you what, 895 achieved on his second attempt. Втория опит, тъй като беше още по-лек спрямо първия, който вече си бях наместил, абсолютно формата беше доста добра. На усет бих дръпнал 360, дори и повече. Спрямо тук вече бях 895. Густав трябваше да направи скок между 10 или 12 кг, за да може да ме изравни, тъй като той беше 882, а Питри беше 877, мисля. Общо взето бяхме с около 10 на 12 кг разлика между първо и трето място. Просто сложихме 10 кг, тъй като, както видяхте на клипчето, 10 кг по принцип над тия 345 са перфектен скок. Просто да сложиш нещо на лоста и въпреки това да ги направиш. Сложихме 355. А защо не сложихме 350? Защото в случая той Густав ще да сложи 2 кг над това, което
по принцип щеш да направи. И съответно той отново би ме бил. И съответно решихме да скочим с 10 кг. Така че нека видим 355. If I'm a betting man, I'm betting it's there. This might just put it out of reach for Gustaf and Petrie. And he might have. Well, that changes everything. Another last. Тъй като това ми са най-бързите 355 кг. Не знам какво се случи, честно казано. Тъй като може би малко еуфория, тъй като преразгледах доста клиповете си отпред на този опит. Може би бях фанал с лявата си ръка, малко по-централно, където е гладкото на лоста, при нърлинга. И съответно това ми коства да ми се отвори ръката. Въпреки това нямах никакви скъсвания на ръцете и така нататък. През цялата подготовка нямах проблеми с грипа. Не съм изпускал нито една щанга по време на тренировка. Така че бях доста шокиран за този опит, тъй като в Малта предната година аз скъсах мазол на тази ръка. Беше неприятно. Доста странно, изпуснах тая щанга. Въпреки това, както видяхте, тя беше горе вече, буквално заключена и съответно това ме делеше милисекунди в това да просто ми се каже даун и я да сваля щангата. Но въпреки това, тези неща се случват, така че общо взето бих казал, че съм доволен от перформанса си. Не съм доволен от това, което постигнах, но по-скоро съм способен на много повече. Тъй като бих казал, че това 905 кг, ако бях го направил, може би беше най-кежуал вдигането, което съм правил до някога, тъй като за тия 9 опита аз не бях изобщо стресиран. Мийта беше доста спокоен, доста чил. Кой не съм бил с толкова конфиденс, колкото сега. Може би мок мийта ми е дал някакъв конфиденс буст. Така че 8 от 9 нещата, които постигнах, съответно доста подобрена техника. Сигурно първото място не е особено далече. Всеки път по-близо се получават нещата и съм способен да спечеля тази категория. Третото нещо, което е за World Games квалификация, което е доста добре в случая, доста е интересно местоположение, така че със сигурност следващата година ще има подготовка за това. Нещо, което следващо очакваме за Шефилд, рематч с Густав, тъй като доста го очаквам и съответно искам да го има това нещо. Ще видим в следващите месеци дали това ще се случи, може би, ако получа покана за Шефилд. Ако не, по-скоро ще се готвя за някое състезание просто национално, да направя квалификация за следващите състезания следващата година. Общо взето е това за рекапа на световното. Ако имате някакви други въпроси, може да оставите долу коментар. И ако клипът е бил интересен, може да ме подкрепите с един subscribe и ще се видим в следващия клип.